И така, твой ден продължава. Костадин Костадинов, лидер на партия Възраждане, тук при мен. Здравейте, господин Костадинов. Здравейте. Да започнем с това, което чухме вчера. Сега някой има забележки по отношение на това, консултации ли бяха или не в президентството. Целият диалог между Демократична България и Румен Радев и новината, всъщност, която дойде от президента. Трети мандат след нова година ще връчи януари и февруари. В никакъв случай няма да назначава предсрочни избори, за да минат тежките месеци. Какъв е вашия коментар? Кои са тези тежки месеци? Аз веднага задам този въпрос. Какво очакваме да се случи януари и февруари? Да познаеш, ще вали сняг и ще бъде студено. Това ли са тежките месеци? Това ли е причината? Вие бихте ли попитали президента Румен Радев всъщност какво има предвид под тежки месеци? Когато ние говорихме с него, такъв разговор нямаше там. Ние говорихме конкретно по темата за еврозоната. Знаете нашето становище, че трябва да има референдум за това, дали да се запази българската финансова независимост, поне следващите няколко десетилетия, или да отиваме в еврозоната и да ликвидираме българския лев. Не коментирахме този въпрос, но нашето становище е ясно още от самото начало. Този парламент е изключително, как да кажа, некомпетентен, е слаба дума. Парламентът е импотентен. Не може да създаде правителство. Дори да създаде правителство, той няма да, този кабинет няма да бъде стабилен. Той няма да издържи. Вижда ли ви се различен подход на президента Радев към вас и към Демократична България? Или иначе казано, изненадани ли сте от това, което чухте от президента? Не виждам разлика в подхода, защото както той започна да говори с тях по отношение на техните възгледи за въоръжението, между другото, абсолютно точно го каза. А, за изборите ли? Да. Дали сте изненадан от това, което чухте от президента? Не, напротив, още няма да има избори януари и февруари. Няма да връчва мандата. Ние това нещо сме коментирали още когато ваши колеги ни питаха веднага, след като стана ясно, че президента няма да бърза първо със свикването на парламента и след това с връчването на първия мандат. Самите консултации ще бъдат разтеглени във времето. Още тогава го казахме, и то не веднъж, не два пъти сме го заявявали от Възраждане, че идеята тук е изборите да бъдат по някое време март, дали първата половина или втората половина, по някое време март месец. И сега ви питам. Така че това не е изненадващо, просто президента вече го каза това, което всички останали знаеха. Заяви го пред камерите и пред хората. Точно така. Като юрист ви питам обаче, има ли нещо смущаващо в легитимността на тези действия от страна на президента, понеже го коментирахме и с доцент Наталия Киселова и с доктор Борислав Цеков? Има, защото представлява заобикаляне на Конституцията. Заобикаляне. Не е нарушаване пряко, но заобикаляне върви се по ръба на закона в този случай. Като основният мотив е да няма избори през зимата, защото те няма да доведат до по-висока избирателна активност. Вероятно може да има и по-ниска. Това е мотива на президентството. И другото нещо, което е, че ще бъдат тежки месеци. Когато през 2022 година ние говорим за зимата като за нещо, което едва ли не представлява катаклизъм, през който ние ще преминем с много тежки жертви, означава, че имаме много сериозен проблем с функционирането на държавата. Има ли някаква друга? И това трябва да се каже, защото в една работеща държава не би следвало да има никакъв проблем дали изборите ще бъдат на 10 януари, 10 март или на 10 юли, примерно. А при нас говорим за това, че ако е лято, няма да излязат да гласуват хората, ако е зимата, няма да излязат да гласуват хората. Не е проблема във времето. Проблемът е в това, че огромната част от българския народ тотално се отказва от собствената си държава. Има ли... и ние го говорим още от първия ден след изборите, като стане ясно, че са гласували само 30%. Има ли някаква друга цел, която вие виждате зад тази заявка? Не. Цел свързана, например, с служебния кабинет. Защото политически наблюдатели говорят по този начин. Не. Опитват се да вкарат интрига в случая, като искат да изкарат Радев едва ли не, че работи за президентска република. Сега, безспорно е, че на Радев, както се казва, това положение започна да му дава допълнителна легитимация и допълнително самочувствие. Макар че на българския президент самочувствие не му липсва и никога не му липсва. Той дори когато беше единствената неовладяна от ГЕРБ и от така наречените патриоти институция, не се поколеба да влезе в пряк сблъсък с тях, включително и с прокуратурата, когато нахълтаха в президентската институция, помните, преди 2 години събитията. Така че той няма нужда от някаква допълнителна мотивация. Просто слабостта на българския политически елит, неговата импотентност, неговата безхаберност и инфантилност водят до там, че президентската институция изпъква все повече и повече на фона на всичко останало. Сега не всички са такива вътре в парламента. Нашата позиция на Възраждане винаги е била ясна и категорична и ние винаги сме я защитавали изключително спокойно и уверено, опитвайки се да въведем една поне частична нормализация в политическия разговор, обаче то не се случва. Какво Ето, видяхте миналата седмица какво случи. Само секунда. Да. Кажете ми, какво мислите вие за президентска република? Категорично сме против. Защото вижте, това е една от поредните надежди за това как изведнъж с штракване на пръстите решаваме абсолютно всички проблеми, които България има. Преди бяха нова конституция, Велико народно събрание. В един момент, в който обаче Бойко Борисов, спомнят през 2020 година, спомена тези думи, изведнъж хората се сетиха, че новата конституция и Велико народно събрание, ако бъдат свикани от същите тези хора, сега на практика означава Румен същото. Радев не е коментирал обаче тази идея. Смятате ли, че то е по някакъв начин, как да кажем, хайде не привлечен, но заинтересован от нещо такова?
Възможно има такъв народ, настояваше за този референдум и се заканиха, че ще го направят дори и да не са в парламента, както се изключи. Ами не са в парламента, аз още не съм видял да са направили някакви такива действия, макар че референдум по принцип е хубава идея. И ако имат възможност да го направят, аз бих ги приветствал, защото за президентска винаги... република. Не, бих приветствал тяхната инициатива за референдум. Без значение дали аз за президентска република. Ви питам, защото принцип... е интересна позицията. Нашата позиция е категорично против. И ще ви кажа защо. Защото на опита да бъде съсредоточена цялата власт в един човек, за да може той да решава всичко и по този начин като един добър цар, да реши всички проблеми на България. Щял да има парламент. Момент само да довърша. Да. Вече го гледахме 12 години този опит в действие. 12 години България се управляваше от един човек, който разпределяше ресурсите на държавата, казвайки давам ви, давам ви. Все едно той ги вареше от джоба си тези пари. Така че каква е разликата? Дали президента ще се казва Румен Радев или Бойко Борисов? Това ще бъде единствената разлика. Искам да ви кажа следното нещо. Когато в една държава всичко опира не до институция, а до личности, това означава, че тази държава е пропаднала. Защото ние се връщаме обратно, сега като историк ще ви го кажа, в феодалното общество, в което всички държави се приличат, защото те всичките представляват някаква форма на феодална анархия. Единствената разлика е между това дали един е още по-силен от другия. Какво? На практика това означава. А това не бива да. Ето веднага давам пример с Швейцария. Вие знаете ли как се казва президента на Швейцария? Давайте на това. Не ми задавайте въпроси. Ама аз не знам, обаче това е една от най-успешните държави в света. Винаги с вас стигаме до такива моменти. Вие знаете ли какво мислите и така. Обичам искам да ви попитам обаче друго нещо. Конкретно за ние сме си тук у нас. Виждаме, че избори очевидно януари и февруари няма да има. Някъде четох прогноза на журналисти 12 март. Както и да е, сега се готвят промени в изборното законодателство. Любопитно ми е Възраждане като позиции и предложения, които отхвърлихте и подкрепихте. Какво беше поведението ви в онази правна комисия, онова заседание 15-часово, което буквално взриви привидно опита да има диалог между политическите формации. Няма как да не повторя думата инфантилизация и дебилизация на българската политика, когато говорим за този случай, защото той действително точно това показва. От една страна хора, които до преди няколко месеца бяха в опозиция, сега в момента се чувстват в нещо като полувластова позиция, полувластова обаче. И веднага решиха да покажат какво могат, а ние много добре знаем какво могат, защото 12 години ги гледахме какво вършат в управлението на държавата. От друга страна обаче има една креслива полуопозиция, защото все още в парламента не е ясно кой е на власт и кой е в опозиция, която единственото нещо, което може да направи, е само единствено да отрича и никога не дава конкретни реални предложения. Макар че все пак имаше някои, които биха могли да бъдат обсъдени, то дори не се стигна до някакъв разговор. Дайте в конкретика, имам един законопроект на БСП, връщане на хартиената бюлетина. Оставете другите. Ние машините, сме привърженици, които ставали на принтери, казват ваши ние колеги. Ние сме привърженици, може да ги питате тях, ние сме привърженици на машинното така гласуване. Категорично сме го защитавали и то сме го защитавали през годините назад във времето. А по този начин, по който сега остават тези промени, машината просто да принтира една бюлетина, без да има протокол в нея, който да се отпечатва и да се сравнява. Още преди 2 години, когато бяхме гледали, понеже знаете, че в България има две мантри. Едната мантра е така е в Европейския съюз, другата е така е в Съединените американски щати. Това са двете места, откъдето се взема всичко добро уш, нали, според носителите и приносителите на тези мантри в България. Ние гледахме тогава да видим каква е изборната система в Съединените щати и в държавите от Европейския съюз. Безспорно, държавите от Европейския съюз няма единна изборна система, но пък интересно е, че в Съединените щати също няма. Там се гласува по 10 различни начина. И един от вариантите обаче, който на нас ни до някаква степен допадна, беше свързан с машини, които всъщност четат бюлетините. Сканират ги. Да, те ги сканират е и по ДПС. Този... Не знам дали е предложение на ДПС. По този въпрос още преди 2 години имаше кръгла маса. Не, тогава ДПС... Не, сте ли запознат? ДПС... Не, затова не съм запознат. ДПС в интерес на истината тогава настояваха за тези машини сега. Нали помните това нещо? И не само ДПС, и ГЕРБ настояваха за тези машини. И БСП. Така че, да, и БСП. Така че ми е малко странно това сега, нали, в момента, което се случва, защото някак си оставаме с впечатлението, че проблема не е в машините, а в кой контролира машините. И точно поради тази причина искам да ви обърна внимание на единственото предложение, което беше отхвърлено единодушно от едната страна, привърженици на хартиената бюлетина, и от другата страна, привърженици на машинното гласуване. Да се премахне информационно обслужване. Защото, вижте, по време на изборите беше показан отворния код на машините, но не беше показан отворния код на софтуера, който брои. Демократично България предложи точно това. Вие отхвърлихте ли го? Да има всяка една формация, да има код до софтуера, за да се провери от ваши експерти във всяка една формация. Кога го е предложил това нещо, Демократично България? Сега? Сега ли? Да. Ние говорим за друго в момента. Ние говорим за друго в момента. Ние говорим за това, че тази институция, информационно обслужване... Това? Ми е интересно. Просто се опитвам да видя къде са вашите позиции. 15 часа гласуване, да ви кажа честно, и заседание. Не знам, трябва да питам нашите представители, това е защото това е детайл. Не, напротив, аз знам какво сме защитавали ние. Вие за това говорите, че ви липсва, а те го предложиха. Аз знам обаче, те са отхвърлили нашето предложение да се премахне информационно обслужване.
И затова ще кажа още веднъж. И от едната, и от другата страна са единодушни, че информационно обслужване трябва да остане да съществува, което у нас създава усещането, че всъщност проблемът не е в това какви са машините, дали е хартиено, дали е машинно гласуване, а кой контролира информационно обслужване, което събира цялата информация и брои. Защото, както е добре известно, нали знаете, важно е кой брои. От тази гледна точка виждаме, че целият конфликт опира до това. Добре. И никой освен нас не говори за този проблем. Информационно обслужване е паразитна институция, която трябва да бъде ликвидирана и която трябва да бъде разследвана. Между другото, ако помните... Разследвана за какво? Разследване за евентуални злоупотреби. Защото всички съмнения за това, че има манипулация и фалшификация на вота, крайна сметка... Има ли на какво да стъпи това разследване? Има ли факти някакви? Аз не съм разследваш орган, как да ви кажа? Нали точно поради тази причина? Защото вече се говори не само сред, както се казва, хората в обществото и по улиците. Говори се дори и сред политическите Добре. Партии на официално ниво, че има манипулация. Добре, това е позицията на Възраждане, за да по изчистим, само да довърша, за да изчистим съмненията, защото ние не трябва да оставим в хората съмнение, че изборният процес се манипулира, защото по тая логика на следващите избори ще да гласуват 20%, защото знаете ли какво казват хората в тази ситуация? Защо да ходим да гласуваме, като накрая някой ни краде гласове? Добре, имам. За това не бива да се допуска. Още два въпроса по тази тема, защото съмнение. Искам да ви питам и за Лукойл. Не започвайте да говорите сега за Лукойл, да ви попитам още малко за изборното законодателство, защото виждам, че има какво да, да кажете, да. Искате да кажете много неща. Първо, това предложение на Демократична България, понеже не знаете точно Възраждане в тези 15 часа, което не е добре, трябва да знаете по принцип. 15 часа да знам всичко. Какво сте гласували, подкрепили, отхвърлили? Ние сме демократична организация и делегираме правомощия на хората, които са вътре. Така да, трябва да сте информиран, лидер сте все пак. Ами информиран съм, че нашите предложения не са приети от тях. Добре, а тези предложения същите ще влязат вътре в залата. След мен ще влезе друг представител на Демократична България. Питайте защо те не са приели нашите предложения. Да, не е към вас единствено това като забележка. Демократична България предлагат кодовете до софтуера да бъдат достъпни за всяка една формация, както ви казвам. Софтуера на машините. Който е инсталиран или... на машините. Ама той софтуера на машините беше показан. Отворения код беше показан преди изборите. Ето сега, аз сега разбирам всъщност. Така да, ама имате такъв достъп, ние който да провери за... цялото програмиране. Какво е програмирано в тази машина? Как точно да. Нали беше показан да този отворен код преди изборите. Ще подкрепите ли това предложение? Да, няма, то беше така или че то се случи. Да, ще го подкрепим. И най-вероятно в този случай, като ми казвате, защото аз станах впечатление, че ме питате за информационния код на отворения код на софтуера на информационно обслужване. Той не беше показан. Разбирате ли? Не, на машините го показаха. Друг код, който предлагат до Демократична България, да бъде достъпен за... Има два кода. Аз ще питам и Владислав Панев след това. Два кода. Единият е на машините. За кой от двата кода става въпрос? Така, има два кода, два софтуера. Единият е на машините, който беше показан. Другият е на информационно служение, който не беше идеята показан. Идеята им е всяка партия да види как е инсталирано нещо. И какво точно е инсталирано, програмирано. 10 дни преди изборите наши кандидати за народни представители поискаха среща с ръководство на информационно служение и поиска да им се предостави достъп до този код. Добре. Знаете ли какво се случи? От информационно обслужване извикаха полиция, за да изгонят народните представители, кандидатите за народни представители. Ами ето, сега за ще имате възможността за да гласувате нещо. Ами какво да гласуваме, като всички останали са против? Аз ви казвам, само единствено, ние искаме да се заличи информационно обслужване. И още нещо. Защото ЦИК в момента не брои, госпожо Енчева. Добре, разбрахме позицията. Разбирате ли, какъв важно е смисъл това, от ЦИК тогава? Важно е това, ще видим как ще протече гласуването в пленарната зала. Още нещо. Понеже заговорихте за сканиращите машини по примера на Съединените американски щати, нещо, което виждате вие за приемливо, поне да, така разбрах. Защото някакъв компромис в това предложение. Задължително трябва да има обаче машинно гласуване. Това предложение на Движението за права и свободи. Иначе казвам, взимаме си хартиената бюлетина, гласуваме и отиваме с хартиената бюлетина при това сканиращо устройство, което вече машинно отчита нашия глас. Ще подкрепите ли нещо подобно? На този етап не, ще ви кажа защо. Защото ние в тази ситуация, това, което видяхме от машинното гласуване, е, че злоупотреби с машините нямаше. Ще ви кажа нещо друго. Нямаше разминаване в активността там, където имаше хартиено гласуване, само с машинното гласуване. Защото нали, един от основните аргументи е, че хартиените бюлетини давали възможност на повече хора да гласуват, защото има хора, които се притесняли да гласуват машинно. Само че като видим селата, където има под 300 избиратели, виждаме, че там изборната активност не е кой знае колко по-голям. Напротив, странно защо изборната активност беше най-висока в един от трите софийски района, 24-ти, ако не се лъжа. На какво ви навежда мисъл? Или 23-ти или 24-ти. Навеждаме на това, че явно машините дават по-висока степен на мотивация. А може би и на нещо друго, не мога да кажа. Но мога да кажа едно нещо със сигурност. При всички положения, този машинен вод към настоящия момент, макар и да събужда някакви съмнения, няма абсолютно никаква... Добре. Никакво доказателство за това. Ние имахме 8000 застъпника, т.е. не застъпника, 8000 членове на комисия в тези машинни секции. И казвате, проблеми не бяха засечени. Там нямаше проблеми. И нещо повече ще ви кажа следното нещо. И ще го кажа съвсем отговорно.
Най-вероятно Възраждане никога нямаше да бъде допусната да влезе като политическа организация в парламента, ако имаше само единствено хартиено гласуване. Или ако беше машинно гласуване, без засичане обаче на хартиените отрязъци. Защото ние сме категорично против машинното гласуване само по себе си, ако няма допълнителна проверка. Защото хартиения отрязък... протокол, който е част от машината. Всъщност, два дали протокола, така? Да, защото вижте какво се получава. Добре, разбрах. Защо сега това гласуване има толкова голямо предимство пред другите видове? Защото всъщност има двойна проверка. Когато ти гласуваш и ти даде съответно добре машината хартияния отрязък, после те се съпоставят двата. Ако обаче гласуваш само с хартия и човек, който брои без да иска драсне върху твоята бюлетина, тя става невалидна и няма как да се сравни с друго. Нали разбирате? Разбрах ви. Тоест на ДПС предложението към момента ще към момента не оставите неподкрепено. А последен въпрос, моля за много бърз отговор. От 1 януари Лукойл Нефтохим прехвърля производство и данъци в България. Това е споразумение. Все още нищо не е сигурно на 100%. Така добра твърдят новина ли е това? Е, добра новина, естествено. Всяка новина, която вкарва повече пари в бюджета, е добра. Очаквате ли, че това ще донесе и по-големи компенсации за най-уязвимите групи, както каза икономическия министър? Зависи дали тези всъщност пари ще бъдат пренасочени в посока на компенсации. Как ще стане обаче това при условие, че няма да има бюджет, ми е много, много, много интересно. Добре, това е една тема в развитие, то през следващите месеци не е от днес за утре, но пък от днес за утре решението дали да се създаде време на комисия за изборните промени, нещо, което пропуснах да го попитам. На какво? Подкрепите ли евентуално на база време на какво? На комисията? На базата на кой закон, на кой няма точно да член в правилника? Не, аз искам да разбера как точно ще стане това нещо. На какъв точно закон ще стъпим, за да направим? Нали имаше комисия, която вече взе решение? Да. Няма как да се случи това нещо. Искам да видя как точно ще го аргументират. Аз съм юрист, интересно ме да разбера. Благодаря на този етап ви няма такава аргументация. Благодаря ви, господин Костадинов. Владислав Панев, на място на Костадин Костадинов, наживо се разменяте. Благодаря ви. Благодаря. Господин Панев, имам към вас...